Космодиск представя Три сестри. Надежда. За нея няма надежда. Елена. Тя не знае, че е осиновена. А това е Виолета. Връзката из главния мозък бе отнета. Вижте тяхната история. Моя баща беше шивач. На времето си страх. Намирах се в Ангола. Там, в един микробус, шофьора не можа да вземе завоя. Чупих двата крака, ръката, въплаките, рамото, имах удар по главата и изобщо бях много зле. Когато спряхме и ме извадиха от колата на земята, момчето, което беше до мене, каза: "Синьора, Не съм ял от 4 месеца. Имате ли нещо за ядене?" Един хубав ден го сложих на гърба си и започнах работа. И, о Боже, забравих, че нещо има на гърба ми, забравих и за болката. Така като се замисля, забравих и печката включена. О Боже! Вау! На метри от експлозията са открити останки от космодиск, както и останки от Три сестри. Господине, какво точно се случи? Ние бяхме четиримата на гарата. Бехме по 2-3 ръки и от тук излизаме долу. Да ви кажа честно, не видях много, но пенсията ми е критична. Както и бракът ми.